gledaj, Pedro. Kada je ta Sivana, vrat? Ale ti kome govoriš to pistolet, bae? Nema! Berus... Berus, konjito mi je govorio o sejstvate za Darajan. Neko da mu za Darajan gleda. Ode ko za tine? Challenge pas. Evo ću pas registriram. Tom. Kostaje, kostaje. Kuka, kuka, potetem Bog, dariš. Ubijeko, ubijeko, kuka. Are. Oj, gonite ili strelite. Njako je možda dojde na apartament da je kuće skova dvojno cestov. Postrela, postrela. Do, da gudigam li tukov? Ebe. Mene ne. Ne znam, njako je mrtav. Я съм направила. Къде ще чекуваста бяха насочили вече? Какво съм направила, бе? Защо я пълзваш, бат? Ай, мутни ти, баба. Тук аз съм направила, бе? Майка, бе. Абе... Мен обаче ме вдига мен сега, ако то... Отвърза я, отвърза ти кам. Отвържи я. Отвържи я, защото Валчо ще кикне една секундата, отвържи я. Следващия път, като стрелнеш, знаеш какво ще стане? Сега, знаеш какво? Кой има реперки? Реперки, че... Я много не говори, е. Защото ти спада говори да те обижда. Това обида също полицай. Медик не го вдигай, не го вдигай. Ама ти вече не си ли медик? Остана на болница. Абе, колешки, не си мексиканска не къста, съм, ме хато ми хвам заради му умния револвер. Извам. О, влезе вътре, аз няма само убивам, чакам подкрепление. Изтехва я, Кире. Извам, извам. Полицай не знам кой ще направи. Ако ги е ревъв с нас тогава. Жилям, то ги е ревъв няма вече. Ей сега тая курва тук ще умре. Успокой се. Господин полицай, затворете си очите, затворете си очите. Господин полицай, да знаете, че операцията на ония като влезе не си го взимате, изобщо няма да бъде продължена, защото няма изобщо никой да направи тап. Абсолютно не знам. Друг път съм ползвал... Кой бе? Който? Картоф. Това, картофчо. Аре, удре бе, путко! Задържа половин час, седех за тиките му. Айде сега отиваме към палето, да видим кой ще спаси там. Айде, то долу. Всичко е наред, всичко е наред. Как запита да матизне? Пробай се още един път да матизнеш, ще убий тебе. Давай, убий ме, аре. Нема брат, отивам, отивам, няма какво, няма какво да стане. Аз ти цвети. Като е тръгнал да ръга, сега ще ръгам. Ако още един път някой пробва да матизне, си изваждам автоматичния пистолет и го убивам. Остава се зона печак. Добре, добре. Абе, аз пет не съм, добре, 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 добре. Цветина, махай се от тук от на сигнали, айде. Тук няма такива. Как няма такива, бе? Ти на мана не си имаш 5 сигнали за пул. Кой е убил? Отивай на сигнали, бе, човек, аз се оплата така. Той я убие, ето я се, ето я ти нос. Кой е дитя нос, е, ле? Катовчо. Ето е там. Ума, шо, кой ще бижа, бе? Опа, съжарам, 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 съжарам. Ти да отиваш на сигнали, аз се оплата, те без тази достатъчно белина. Ти дори не беше тука, ти дори не беше тука. Така. Значи не има полицай тука, двама полицай. Но, what the fuck, какво стана? Ааа, ние сме под прекритие ли си? Поли съм под прекритие ли си? Ааа, аз съм Петров, бе. Това е колегата ти, бе, брат. Аз съм Петров, бе, човек. А. Защото насочи оръжие. Не го ли видя? Насочи ти оръжие. Върна беше извади оръжие, аз затова го беше с оръжие в ръка. Помия с грозди. Той аз го вдига, okay. А, полицая там... Така, Мърло, Мърло, слушай ме много внимателно, защото не да ти повтарам. Още един път, извадиш ли с оръжието, повярвай ми, не аз, няма, не аз, няма да ти убиеш, паднеш от нищото. Ма няма да умреш, брат, разбра ли? На мен ли ми го говориш това, така бе? На тебе ти говоря, да. Майко, баси филмъра, човек. Верно. Колега, качвай. Аде, отивай си в затвора, Мърло. Не, отвържи ме, отвържи ме прошу чека на ваше напорт и ще се върнеш ме изби всичките. Малю ли, малю ли, само знае някакъв... Дам ти точно 10 секунди. Добре, добре, карай ме направо към ръпа. Леки трашка. Майко, бах, кринжа, майко. Давай, давай. Ела да страна отвор. О, нов полисман. Качвай се. Как е полисман? Изчезни. Кво направил?